отбор от София. Кръстена светиня. От днес привържениците на футболния Левски се радват на нова песен за любимия им клуб. Парчето 100 години слава е изпълнено от рапъра Камората, който е родственик на Апостола. А моята баба и е първата четка на Левски. За теб живота си ще дам. А основното послание на тази песен е Левски да бъде обичан, да бъде подкрепен, да бъде подкрепен в студ, в дъжд, в слънце. За създаването на песента помага и кларинетиста на Куку Бент Илия Илиев. В снимките участват около 200 сини привърженици, юноши и легенди на футболния клуб, които затварят за ден столичната уличка Малко Търново. Исках да избягам от агресията. Исках да бъде едно парче, което да е изключително лирично. С народен мотив и до коста сърцата на всички българи. Всички сини обаче са единодушни. Новото парче не измества официалния химн на отбора. Официалния химн ние си го харесваме, нямаме нищо против. Просто искахме националния клуб на привържениците да има свой химн, посветен на 100 годишнината от основаването на любимия ни отбор. За BTV новините Петър Нанев.